Така хора, в Мол Парадайс сме, на минус третия етаж. Удницата е пълна просто. Едва с стати. Не знам телефона да гледа всеки факчер тук там. Сега тук ще вървим точно в края. Мола просто е голям. Тачи реши просто да влезнем в паркинга, защото отвънка не можахме да намерим места. Да, хора, ето, само погледнете. В Стара Загора такова нещо няма. Сега ще влезам. След малко влизаме в мола. Или иначе. Тате, влизаш в кадър. Нищо не върви сега. Ако не си цяло време да слушаш. Да. Значи хора, сега тук... Височината на тавана е 1,70 м. Сега тук май долу, на първия етаж, има била. Не съм много сигурен. Но да, влизаме за първи път в Мол Парадайс. Айде. Чао. Така хора, наядохме се вече в мола. Ходихме до магазина на Санди Хебет и както виждате си взех гривната на Санди, Стела и Криси. И си взех тетрадка на APG. Аз взехме за сестра ми също една гривна. И тетрадка на Сандев, на Стела и на Криси само. Сега хора, сме на изхода. В мола стадиона има още 12 минути докато го отворят. Моят приятел се е снимал с едни стилеан, не знам как се пише точно в YouTube. Може би ще ви излезне тук някъде. И да. Сега, като отиваме към стадиона, да, ще ви покажа когато паркираме, защото няма да е категорично да снимам когато сме такова. Когато влизам в стадиона, защото ще е пълна лудница. Влезнем ли в стадиона, аз просто почвам да снимам и това ще означава начало на матча. И да, хора, аз казвам, искам 3 на 2 за България. Да, знам, че Десполов е контузен, но искам само едно от нашите. Да спънат Ямал и да го контузят и да не може да ни играе. Това не са хубави работи сега, как? И да, значи пожелаваме успех на България. До някъде да, знаем, че ще загубим, но както и да. Айде хора, значи след ето това ще ви излезне стартовия състав на Испания. Така че вижте го стартовия състав.